От входния екран с разбивката по класове активи можете да изберете облигации. Отваря се разбивки на ниво облигации по тип, регион, рейтинг и падеж. Избирате определен тип и се визуализира графика с историческите данни на теглото на избрания вид облигации във фонда през последната година. В частта облигации по регион стигате до разбивка с данни, подредени по тегло във фонда към определена дата. Следва разбивка по рейтинг, където облигациите са подредени от висок към нисък рейтинг във фонда към определена дата. Показаните рейтинги са от S&P Global Ratings. В разбивка по падежи са подредени от краткосрочни към дългосрочни облигациите, отново към определена дата. Чрез надградената функционалност за преглед на инвестиционния портфейл осигуряваме пълна прозрачност и информираност за вашата инвестиция.